Проблемите и решенията в градския транспорт на Пловдив обсъждаме с Тодор Чонов, кандидат за кмет на Пловдив, издигнат от партия Свобода с бюлетина номер 49. Тодор Чонов е заместник кмет по транспорт на община Пловдив, бил е директор на Пловдивската полиция, кариерата му е свързана и с ГД БОП. Господин Чонов, заемахте един от най-тежките ресори в общината, заместник кмет по транспорта. Защо решавате да се кандидатирате за кмет и как ще решите този въпрос? Има ли решение и какви? Кандидатирам се за кмет, за да защитя и завърша успешно започнати през мандата мащабни проекти, а и да поема отговорност, ако в нещо сме сгрешили. Трябва бързо да се мобилизираме, за да се справим с новите предизвикателства. Какви решения предлагате за оптимизиране на градския транспорт? Много пъти съм казвал, че когато влезахме в мандата в края на 2019 година, заварихме обществения транспорт в недобро състояние. Неработеща електронно билетна система и липсващо общинско дружество градски транспорт. Това са двата основни стълба, които бяха довели до неефективния транспорт. Знаете, още в началото на мандата започнахме засилени разговори с фирмата изпълнител по проекта, испанската Индра. Канехме ги на многократни срещи, водиха тук специалисти, които се опитваха да вдигнат по някакъв начин системата, но това така и не се получи. За съжаление, тя беше морално устаряла, което ни даде импулс още от първите месеци на мандата ни да започнем подготовка по провеждане на открита процедура за избор на нов изпълнител, който да надгради и модернизира системата. За наша огромна радост, макар и в края на мандата, успяхме да сключим договор с софийска фирма, която е изпълнявала електронно-билетната система на столицата и други големи градове. В момента голяма част от системите за плащане, каналите за плащане в паркирането са обединени. Там реално се получи това надграждане. И до края на следващата година имаме уверението от фирмата, че в градския транспорт ще бъдат монтирани нови валидатори и гражданите ще могат да плащат с мобилно приложение, дебетни и кредитни карти и кондукторите безвъзвратно ще изчезнат от автобусите на Пловдивския градски транспорт. Това, което наблюдавахме като недаване на билетчета, късене на билетчета, също така проблемите на гражданите в комуникацията с самите кондуктори просто ще отпадне. Другия голям компонент от електронно-билетна система е това, че ще имаме сериозен анализ на пътникопотока, което ще ни даде възможност да предлагаме промени на маршрутите на градските автобуси, удължаване на линии, промяна на съществуващи, така че да можем да подобрим транспортното обслужване, особено в ново появилите се квартали около Пловдив. Бурното развитие на града ни до голяма степен изпревари транспортното обслужване в тези нови квартали. Тази устойчива градска мобилност означава точно това. Как смятате да промени общината модела си на работа с превозвачите, частните, за да е редовен транспорт от тяхна страна? Знаем колко оплаквания има, не се изпълняват курсове, подминават се спирки. Какви мерки смятате да предприеме общината? Искам много ясно да заявя на пловдивчани какво точно ще се случи в следващата половин година. Затова, защото останалите кандидати за кметове просто не разбират проблема и говорят общи неща. Обяснявам. С въвеждане на електронно-билетната система отпадат кондукторите, след което дългосрочните договори, които сме сключили с превозвачите, ще бъдат предоговорени и те самите договори имат такива клаузи, че общината ще започне да събира всички приходи от продажбата на билети и карти. В момента превозвачите събират приходите. Ние само осъществяваме контрол. След половин година общината ще събира всички приходи и ще плаща на превозвачите на километър пробег. Тоест, тяхното задължение ще бъде единствено и само да се изпълняват маршрутите и графиците. И тогава това, което наблюдаваме в момента, е страшен бич за пловдивчани. Когато шофьора види на спирката за ученици, той ги подминава, защото от тях не може да изкара едно левче, защото са с карти. Това ще остане в историята. Това искам да обясня много ясно на пловдивчани, какво сме свършили през последните 3 години и половина. Въпросът е за напред. Какво предвиждате? Предвиждаме точно това. Общината да си събира приходите, да плаща на километър на превозвачите и да няма кондуктори. Гражданите да плащат лесно с мобилно приложение и с дебетни и кредитни карти.